Уважаеми дами и господа, добър вечер и добре дошли на тържествената вечер, в която ще бъдат обявени наградите на отличените участници в специалност пиано на международния конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров за млади изпълнители Шумен 2017. Тази вечер ще се насладим на заключителния концерт, който очакваме да се превърне в празник за младите таланти, за шуменската публика, празник за всички, които са в тази зала. С тази тържествена вечер завършва над преварата за специалност пиано на тази годишния международен конкурс, който по традиция има почетния патронаж на председателят на Народното събрание на Република България. Dear ladies and gentlemen, good evening and welcome to the gala concert in which the awarded participants in Panchu Vladigerov International Piano Competition for Young Performers Schumann 2017 will be announced, and the gala concert, which is expected to give great joy to the young talents, the audience in Schumann, and everybody in this concert hall. This gala night marks the finale of this year's installment of the International Piano Competition, which is held traditionally under the patronage of the chairperson of the Parliament of the Republic of Bulgaria. Организатори на международните конкурси на името на Панчо Владигеров са Министерството на културата, Община Шумен и Фондация Панчо Владигеров. Съмишленици и приятели на тези музикални празници са Международната фондация Свети Свети Кирил и Методий, M3 Communications Group, шуменските фирми Алкомет АД, Телекол, Алико, Булмак. Сред дарителите на фондация Панчо Владигеров, които активно участват в провеждането на конкурса са Народното читалище Добри Войников 1856, Школата по изкуствата Анастас Стоянов Шумен, Музеен комплекс Панчо Владигеров Шумен. Благодарност към тях и към творческия състав на симфонията Шумен и диригента Станислав Ушев, които винаги партнират на участниците в специалност пиано в третия тур на международния конкурс. Organizers of the competitions in Schumann named after Panchu Vladigerov are the Ministry of Culture, Schumann Municipality and Panchu Vladigerov Foundation. The affiliated supporters and friends of this musical soirees are Saint Cyril and Methodius International Foundation, M3 Communication Group, as well as Alcomet LTD, Telepol, Allen Co. and Bulmak. Among the donors to Panchu Vladigerov Foundation are Dobri Vojnikov House of Culture 1856, Anastas Stoyanov United School of Art Schumann and Panchu Vladigerov Museum Complex Schumann. And they are also active participants in the organization of the competition. We would like to express our warmest thanks for all of them and the members of Schumann Philharmonic Orchestra and their conductor Stanislav Ushev for partnering the participants in the third round of the international competition. Медийното партньорство е изключително важно за популяризирането на всяко събитие. Искрени благодарности за Българската национална телевизия, Българското национално радио, интернет-портала Шум.бг, списание Музикални хоризонти, а директното излъчване на тази заключителна вечер по интернет и на тържествената вечер и заключителен концерт утре от програмата на международния конкурс тази година отново се осъществява от първата България интернет-телевизия Live7 TV. Media coverage is extremely important for the popularization of every event. And that's why we are really grateful to the Bulgarian National Television, Bulgarian National Radio, the internet portal shum.bg and Music Horizon magazines for their long-term cooperation with us. The live internet coverage of the two gala concerts in the international competition this year is provided again by the first internet art television in Bulgaria, Live 7TV. Съставът на международните журита на шуменските конкурси, носещи името на Панчо Владигеров, винаги е респектирал и участниците, и публиката. Това са известни и авторитетни изпълнители и педагози, които успяват да вместят шуменските ангажименти в творческите си планове и с удоволствие пристигат за нашите конкурси тук в Шумен. Голямата им натовареност понякога не позволява да присъстват на заключителните концерти, затова
професор Акилес Делавине, Аржентина, Белгия и професор Марина Капуцинска от България, които бяха при откриването на международния конкурс тази вечер не са сред нас. The members of the international juries for the competitions in Schumann named after Pancho Vladigerov have always inspired respect among the participants and the audience as well. They are famous and authoritative performers and pedagogues who always manage to take time out of their busy schedules for the competition in Schumann. However, their commitments sometimes prevent them from attending the gala concerts. Therefore, Professor Kiles Delvinia, Argentina, Belgium, and Professor Marina Kapuscinskaya, Bulgaria, who attended the opening ceremony, are not among us tonight. С удоволствие каним тук на сцената останалите трима участника от международното жури по пиано. Моля за вашите аплодисменти за председателя на журито, професор Боян Мадоничаров, България. Pleasure we invite on stage the remaining three members of the international jury for the piano competition. Please welcome the chairperson of the jury, Professor Bojan Vladimirov, Bulgaria, and the members of the jury, Professor Andreas Frolich, Germany, and Professor Min Yang, China. Председателят на международното клавирно жури, професор Боян Воденичаров, ще поздрави участниците в специалност пиано и гостите на тази тържествена вечер и ще връчи наградите на победителите. The chairperson of the international jury, Боян Воденичаров, will congratulate the participants in the piano competition and the guests of the gala night and will present the prize winners with their awards. Професоре, искам да поканя тук при нас, за да отправите вашето приветствие и да споделите вашите впечатления с нашата публика тази вечер. I'd like you to invite you here so that you share your feelings about that event. Добър вечер на всички. Благодаря ви, че сте тук. Искам най-напред да поздравя всички участници, великолепни млади музиканти. Искам да ги поздравя за куража, за труда, за усилието. Във всеки конкурс има ощастливени, има и разочаровани. Когато човек се явява на конкурс, го знае. Но аз поздравявам всички, било то наградени или не, за това, че се посвещават на музикалното изкуство, както всички нас, ще бъдат един ден наши колеги. Много добре си спомням какво ми костваше, като бях на тяхната възраст. Гледах моите приятели как играеха на топка вънка, аз трябваше да седа и да се упражнявам. Браво на всички за труда, за смелостта и за усилието. Естествено искам да благодаря на фондация Панчо Вадигеров и на незаменимата Диана Дечева, която имам чувство, че е гръбначният стълб на този конкурс. И да споделя с вас огромното ми удоволствие да работя в компанията на моите колеги от журито. Прекарахме един великолепен момент в красивия ви град и не само, че се наслаждавахме на него, но и на изкуството на младите изпълнители. Специално бяхме възхитени от най-малката група, първата група. Всички бяхме във възторг от щедростта им, от жизнеността и енергията, с която свириха. Надявам се този конкурс да продължава да бъде едно великолепно музикално явление, както е било до сега. Good evening. I want to thank everybody in this hall and especially the participants for all their efforts and for their dedication to the art of music that we have all dedicated our lives to. I'm really glad and want to thank Foundation Pancho Vladigerov and Diana Dechova for being the engine behind that event for so long. Again, I remember when I was young, I had to spend lots of time, hours and hours, practicing my instrument while the other kids were playing. So I want to encourage the
everybody who participated in this competition, no matter if they got any rewards or not. I want to encourage them to continue to practice and strive for perfection, because that's their goal in life. I'm really glad for that event. Thank you very much. Обявеният награден фонд за специалност пияно на международния конкурс Панчо Владигеров за трите възрастови групи е в размер на 4300 евро и е осигурен от Министерството на културата. То предоставя и стипендия за отличените участници в трета възрастова група. Наградата за най-добро изпълнение на произведение от Панчо Владигеров се дава за всяка група по-отделно. The announced prize fund for discipline piano of Panchu Vladigerov International Competition for the three age groups amounts to 4,300 euros and is provided by the Ministry of Culture. It also provides a grant for the prize winners in the third age group. The award for best performance of, a composition by Panchu Vladigerov is given separately for each age group. Единствено за всички участници и пианисти е наградата на името на Антон Диков, забележителният български пианист, свързал дейността си с шуменските конкурси. Тя се присъжда на Георги Василев от трета възрастова група. This prize is given to Georgi Vasilev from the third age group. При първата възрастова група, която истински впечатли нашето международно жури, до 12 годишна възраст, в която участниците са само от България, журито определи следните награди. Две трети награди получават Виктор Вичев и Ранимир Павлов. In the first age group, children up to the age of 12, in which they are only participants for Bulgaria, the jury awards the following prizes. Two third prizes are given to Виктор Вичев by Ранимир Павлов. И наградата за най-добро изпълнение на произведение от Панчо Владигеров тази група се присъжда на Борил Христов. Second prize in the award for best performance of a composition by Panchu Vladigerov in this age group is given to Борил Христов. Е за Ангел Ялъчко. First prize in the first age group is for Ангел Ялъчко. Наградените участници във втора възрастова група от 12 до 15 годишна възраст са следните. The award participants in the second age group, age from 12 to 15, are the following. С трета награда е отличен Славчо Тодоров, България. Third prize is awarded to Славчо Тодоров, България. Присъжда на Ибрахим Игнатов, България. Second prize is awarded to Ибрахим Игнатов, България. И първата награда, моля вашите аплодисменти за Хасан Игнатов, България. The first prize winner, please applaud for Hasan Ignatov, Bulgaria.
Двамата братя получават и наградата за най-добро изпълнение на произведение на Панчо Владигеров в тази възрастова група. The two brothers also received the award for best performance of a composition by Panchu Vladigerov in this age group. В трета възрастова група участваха пианисти от 15 до 19 години. Журито единодушно реши да не присъжда първа награда. But pianists from the age of 15 to 19 competed in the third age group. The jury unanimously decided not to award first prizes to this age group. Дават се две трети награди на Анна Галова, Чехия и Георги Василев, България. Two-third prizes are given to Anna Galova, the Czech Republic, and Georgi Vasilev, Bulgaria. Тази възрастова група получават Емануил Иванов и Йоанна Райчева от България. Two second prizes in this age group are awarded to Емануил Иванов and Йоанна Райчева, България. Анна Галова от Чехия е удостоена с наградата за най-добро изпълнение на произведение от Панчо Владигеров в тази група. The prize for best performance of a composition by Panchu Vladigerov in this age group is given to Anna Galova, the Czech Republic. Уважаема публика, само след 5-минутна пауза продължаваме с заключителния концерт на отличените участници в международния конкурс Панчо Владигеров Шумен 2017 специалност пиано. Участниците нека да останат само за минута с уважаемото жури за една обща снимка и продължаваме нататък. After a 5-minute interlude, the gala night will continue with the concert of the world participants in Panchu Vladigerov International Piano Competition Schumann 2017. Уважаема публика, програмата на концерта започва с изпълнение на участниците от първа възрастова група. The audience, the gala concert begins with the performance of the prize winners in the first age group. Панчо Владигеров, хумореска от цикъла миниатюри Шумен, опус 29. Изпълнява Борил Христов, носител на втора награда и на наградата за най-добро изпълнение на произведение от Панчо Владигеров. Панчо Владигеров, хумореск, Piano Miniatures Schumann, Opus 29, performed by Boril Borisov, the second prize winner and the winner of the award for best performance of a composition by Panchu Vladigerov. Thank you.
Шопен. Мазурки номер 1 и номер 2 от опус 68. Изпълнява Ангел Ялъчков, носител на първа награда в първа възрастова група. Шопен мазуркас number 1 and number 2 for piano opus 68, performed by Ангел Ялъчков, the first prize winner in the first age group. Thank you.
Паганини Лист, етюд номер 2, изпълнява Хасан Ибрахим Игнатов, носител на първа награда и на наградата за най-добро изпълнение на произведение на Панчо Владигеров. Паганини Лист, етюд номер 2, performed by Хасан Игнатов, the first prize winner and the winner of the award for best performance of a composition by Панчо Владигеров. Класично и романтично, опус 24. Изпълнява Ибрахим Игнатов, носител на втора награда и на наградата за най-добро изпълнение на произведение на Панчо Владигеров. Панчо Владигеров, Куранте Класик и Романтик, опус 24, performed by Ибрахим Игнатов, the second prize winner and the winner of the award for best performance of a composition by Панчо Владигеров.
Панчо Владигеров, хумореска от Опус 15, изпълнява Анна Галова, носител на наградата за най-добро изпълнение на произведение на Панчо Владигеров в тази възрастова група. Панчо Владигеров, хумореска Опус 15, performed by Анна Галова, the prize winner of the award for best performance of a composition by Панчо Владигеров in this age group.
Уважаеми дами и господа, заключителният концерт на наградените участници в тази годишния международен конкурс Панчо Владигеров за млади изпълнители в специалност пиано ще продължи след пауза от 10 минути. Dear ladies and gentlemen, the gala concert of the awarded participants in this year's installment of Panchu Vladigerov International Piano Competition for Open Performers will continue after a 10-minute interlude. Уважаема публика, на сцената е Шуменският симфоничен оркестър, който под диригентството на Станислав Ушев съпровожда участието на финалистите от трета възрастова група на международния конкурс Панчо Владигеров Шумен 2017. Предстои да слушаме изпълненията на носителите на две втори награди в трета възрастова група. Йоана Райчева, носител на втора награда, ще изпълни Бетовен. Концерт за пиано и оркестър номер 3, първа част. В края на концертната програма ще прозвучи Моцарт, концерт за пиано и оркестър КВ 414, първа част. В изпълнение на Емануил Иванов, носител на втора награда в трета възрастова група на международния конкурс за пианисти и циглари Панчо Владигеров за млади изпълнители Шумен 2017. Dear audience, Schumann Philharmonic Orchestra conducted by Stanislav Ushev is on stage and will accompany the finalists in the third age group of Panchu Vladigerov International Piano Competition Schumann 2017. We are about to hear the performances of the two prize winners in the third age group. Joanna Rajcheva, the second prize winner, will perform Beethoven Concerto for Piano Orchestra No. 3, Part 1. At the end of the gala concert, we will hear Mozart Concerto for Piano and Orchestra KV 414, Part 1, performed by Emmanuel Ivanov, the second prize winner in the third age group of Panchu Vladigerov International Piano and Violin Competition for Young Performers Schumann 2017.
Thank you.
Цветя за наградените участници за Шуменския симфоничен оркестър поднасят. Flowers for the awarded participants in Schumann Philharmonic Orchestra are sent by Господин Любомир Христов, кмет на община Шумен. Mr. Любомир Христов, the mayor of the municipality of Schumann. Господин Валентин Александров, областен управител на област Шумен. Mr. Valentin Alexandrov, the provincial governor of Schumann. Професор Борислав Беджев, председател на Общински съвет Шумен. Професор Борислав Беджев, the chairperson of the council of town, Шумен. Уважаеми дами и господа, скъпа публика, така завършва тази тържествена вечер, а с нея и участието на пианистите на международния конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров Шумен 2017. Пожелаваме им нови успехи по пътя към световните сцени. Утре ни предстои среща с най-добрите цигулари, участници в конкурса. Обявяването на наградите и заключителния концерт за специалност цигулка започват утре вечер от 19 часа и 30 минути в залата на Народно читалище Добри Войников 1856. Dear ladies and gentlemen, dear audience, tonight's award ceremony has come to an end and it marks the end of Panchu Vladigerov International Piano Competition Schumann 2017. We wish all the participants in the competition success on the road to the world stages. Tomorrow, we'll have the opportunity to see the best violinists participants in the competition. The announcement of the prize winners and the gala concert for discipline violin starts tomorrow evening at 7:30 in Dobri Vojnikov House of Culture. Даваме си среща утре, а вие продължете тази вечер така красиво, както я съпреживяхме заедно. See you tomorrow and you might continue this evening as beautifully as we have lived through it this night. Приятен вечер.